Надяваме се да успее. Отново си иска помощта на държавата, както винаги. Сега ние тук в студиото продължаваме енергийната тема. На гости са Миремина Алексия от Център за изследване на демокрацията и Виктор Минчев, Асоциация Свободен енергиен пазар. Здравейте на двамата. Здравейте. Темата е либерализацията на пазара за битовите потребители. Както знаете, както нашите зрители най-вероятно знаят, енергийният регулатор предупреди за евентуално възможен скок в цените. Сега аз си спомням, че преди 3-4 години написах едно заглавие, още като пише журналист, че либерализацията идва. Тя дойде за небитовите потребители. За битовите потребители продължаваме да си говорим едно и също. Бавно, плавно, стига се до там. Само че аз не разбирам едно. Либерализацията предполага конкуренция. Ме сме учили в часовете по икономика, че конкуренцията предполага поевтиняване. Как така стигаме до момента, в който си говорим за увеличение? Госпожо Алексиева. Здравейте. Да, това наистина е сложен въпрос. И всъщност разковничето е там, че това нещо трябва да се случи постепенно. Ние в нашата позиция, която изразихме към Министерство на енергетиката, много ясно казваме, че според нас либерализацията на първо място е неотложна. Тя трябва да се случи. Като 2026-та напълно ще влезем в либерализиран пазар. Идеята е през тези оставащи 2,5-3 години това да се случи постепенно и поетапно, така че най-уязвимите потребители да не останат потърпевши. Разбира се, следва регулатора, който Комисията по енергийно и водно регулиране да поеме нужните мерки и да създаде заедно с други органи и доставчиците механизми, така че да се създадат един план и портфолио от оферти, така че всъщност хората да могат да имат навременна информация и постепенно тази конкуренция да всъщност... Ще стигнем до разговора за определение на това какво значи енергийна бедност най-вероятно в България. Mm-hmm. Обаче, господин Минчев, преди това, дайте да се опитаме да обясним какво значи либерализация на пазара за битовите потребители, сбито бързо и ясно. Либерализация на пазара е... Най-после имаме свободен пазар. Това, което вие казахте, че си мечтаете, да имаме конкуренция. Аз малко ще направя един... Вместо както в момента просто се включваме в мрежата и имаме един доставчик, който ни е определен от някъде, ние ще може да изберем между различни доставчици. Това нещо и в момента го има. И вие и аз в момента имаме възможност да си смеем търговеца на ток, нещо, което някои хора са го направили. Либерализация означава по-скоро да престанем КЕВР да определя цените на битовите потребители. И позицията на КЕВР, всъщност моя прочит на нея, не е толкова, че оле-ле ще ни се дигне цената, а по-скоро КЕВР казва, ние вече имаме доста по-малко механизми за контрол върху цените, защото просто се либерализира пазара и няма да е регулаторен. В този смисъл, за мен позицията на КЕВР е нормална, реактивна на това, че част от нейната роля някакси се променя. Но това, което става в момента, тази паника, която имаме, е всъщност функция от това, че няколко години ние, силно 10 години държавата се опитва да спре целият процес на либерализация, защото енергетиката в нас е политика. Има голям политически риск да не стане нещо, някаква голяма патакома. Заради което последните 2 години, когато имахме основно служебни правителства, бяхме изпаднали в една шизофренна ситуация, в която от една страна имахме един министър Атанас Пеканов, нали, който беше сторижер на реформите, които да се случат в енергията, и от другата страна имахме един друг министър, Росен Христов, който правеше всичко възможно да ги стопира тези такава реформи. Заради което аз и ние като асоциация лично силно приветстваме това, че най-после стигнахме до момента, в който имаме разговора в нашето общество за това как трябва да се случи тази либерализация. Госпожо Алексиева, говори се отдавна за либерализация. Хората най-вероятно напълно естествено звучи сложна темата, страги, особено се насажда, как да кажа така, един ужас от предстоящата промяна в обществото. Може ли да кажем с няколко думи, защо е добре за всички домакинства в България, че преходът ще се случи и че всъщност това няма да бъде нещо, което да ги удари жестоко през джоба, а всъщност ще бъде точно обратното. Да, може би първо да поясним какви са предвижените промени, тъй като всъщност реакцията на КЕВР е именно резултат от това, че Министерството на енергетиката предлага
сериозни промени, които планират да либерализират пазара на, на едро. И всъщност това, което реално ще се случи, ако тези промени влязат в сила, е, че търговците на електроенергия ще изкупуват електроенергия от производителите на цена, която вече няма да бъде регулирана. Тоест, тук отваряме една огромна възможност цените да станат изключително високи и се отваря възможност за така порочни практики и най-вероятно неразумно пазарно поведение от страна на производителите на енергия. Сега, тук тази разлика, която се случва в цените и след като все още запазваме регулирания пазар за битовите потребители и КЕВР все още ще може да определя тази цена, ще се получи една така бездна, една голяма разлика, загуба, която ще трябва да се покрива от фонд сигурност на електроенергийната система. Това са парите на всички нас, като данъкоплатци, пари от държавния бюджет и всъщност това нещо, случвайки се, ще увреди потребителите, тъй като отново няма да им създаде тези възможности, от които те имат нужда. Чакайте, сега само нещо да изясним. В този микс, който ще се продава по него, влиза ли цена от въглищните централи за следващите няколко години? Знаем, че те продават изключително скъп ток, най-вероятно ще продължат да продават все по-скъп ток заради квотите, които плащат. Да, разбира се, влиза в предложените промени. Това не е ли пореден опит за спасяване на въглищните централи? Аз ще кажа не точно, защото най-после няма да има някой, който да определя колко ток от въглищните централи да влиза в този микс, а ще бъде въпрос на търговеца сам да си го договори това нещо. Няма това, ли един задължителен да процент, който се изкупува от възобновяеми източници, един, който остава на пазар? До сега го имаше, сега това ще отпадне. Единственото нещо, което те предвиждат в проекто закона, което е под голям въпрос, те казват, че да има един минимум 60% лимит от възобновяеми източници, които да е там, но това не означава, че... Влизаме много технически специфики. Искам да разбера дали ще има значение колко потребяваме. Тоест, аз ако реша да потребявам по-малко, ще плащам по-малко, ще има ли някакъв стимул за хората да потребяват по-малко енергия? Извинявайте, че прекъсвам. Тази реформа дава възможност най-после тези неща да започнат да се случват. Тази реформа има много критики. Всички ние сме пуснали страшно много коментари за недобре разписани неща. Но тази реформа е необходима реформа, която най-после ще ни даде възможност всичките тези неща, които са активни потребители, енергийни общности. Това всеки да може да си сложи 3 соларни панела на покрива, когато си реши и по този начин да стане малко по-независим. Това е смисълът на тази реформа. Сега, друг е въпросът, че се прави на тъгъдък, отново защото се е отложена и всъщност критиката от всички ни в момента е, че не е достатъчно добре обмислен всеки един детайл. И въпросът това е, че целта няма да бъде постигната. Всъщност точно нашия фокус е точно уязвимите потребители, защото имаме изключително високи нива на енергийна бедност. Ние отново нямаме мерки, с които тези хора да ги защитим. Тоест, това, сега на първо място това означава, че трябва да имаме дефиниция за енергийна бедност. Да, такива неща, т.е. такава дефиниция има предложена в проекто закона, което е добро начало, но въпреки това липсват онези стимули, които са нужни всъщност да помогнат на потребителите поетапно да реагират на либерализирания пазар. И всъщност това е точно и нашия аргумент, че трябва да се създадат такива стимули и всъщност този фонд, който споменах, за сигурност на електроенергийната система, вместо да компенсира високите разходи на търговците, които технически може би няма да са оправдани изобщо, могат реално да отидат за подкрепа на най-уязвимите потребители. Така че спрямо какви са нуждите на хората, какво има потреблението, какви са им доходите, те да бъдат компенсирани по някакъв начин за постепенното либерализиране на пазара. Добре, има ли вариант за поредно отлагане на либерализацията? Има ли вариант 2026 година на 1 януари ние се събудим и отново да продължим да живеем в регулиран пазар? Ако го направим, ще се застреляме в крака. Една от основните мотивации най-после да започне това нещо е 1,3 милиарда евро, които са необходими за реформиране на въглищните региони.
нещо, което поне мисля, че на всички сега е ясно, че въглищните централи не са конкурентоспособни в текущата пазарна среда. ВЕИ-тата са хиляди пъти, не хиляди, но поне три пъти по-евтини, отколкото една въглищна електроцентрала. Това е през деня, вечерта? Само в определени часове. Факт, никога не можем да спрем напълнотецвето. В момента гледам на борсата едни невероятни неща, като нулеви цени между 15 и 17 часа и вечерта до 4. Тези невероятни неща ще се увеличават, докато не си либерализираме пазара и не въведеме допълнителни възможности за механизми, с които да се балансира енергията. Не случайно имаше такива дискусии за всякакви батерийни комплекси. Включително в момента има проект за втори ПАВЕЦ, който да бъде изграден от НЕК. Така че правят се такива неща, за да се балансира. Но, за да не... Да. Приключвам. Това е много необходимо, което в момента се случва. Просто, трябва да бъде свършено по начин, който да постигне целта и реално да е ефективен, а не разхитителен. Добре, много ви благодаря. Ремина Алексиев, Център за изследване на демокрацията, и Виктор Минчев, Асоциация Свободен енергиен пазар. Говорим си за предстоящата либерализация на пазара за домакинствата. Звучи страшно, звучи опасно, но не е. Всъщност крайната цел е да намалим цената, да получим по-добра услуга. Следете ситуацията, четете, информирайте се и разберете, че всъщност конкуренцията е това, което сваля цената. Сега.